Аз съм Криско, момента ще покажа как се украси ухата и другите там. И честита Коледа на вас. И да, и сега, ето, сложих се тук на предите лапички и така. Ако виждате, е там, после там ще покажа рисунката. Ето и свързаните от контакта. Така. После ето другото. Да, ето ми телевизора. Ето ми телевизора. И кажи здрасти, дядо Коледа. Здрасти! Че малко. Да, и то те тук се вижда. Ще опитам. Че в камерата. Ето е камерата. Не, няма да стане. Да. Ето тук се молите поле. Няма да. Това ми е ухата. Ще тук. Ето ми са слушалките. Опак. Тя имам реклама. И да. Ето ми сърце, така, ето го чорапа. Да, таблета ми каза съобщение. И тук сме сложили сърце. И тук на вратата имам и такова. И да. Ето тук е ухата. Ето е ухата. Другата. Ето и те. Ето така. И да, като цялото е, мисля. Като цяло. Да, момента ще ви покажа едно. Нали виждате ето колко, ако сте видяли преди рисунка. И сега ще ви покажа. И сега, един момент. И сега ще правя една пауза. И да, хора, тук е рисунката. Днеска я направя. Ето е рисунката. Харесва ли ви рисунката? Ето. Да. Да. Това е рисунката като цяло. Ще направя пауза пак да сложа, защото го правим в училище. Е това. Тая панда. С гледя тумпа. Да правя пак пауза. И да, хора, той ще бъде каза цяло. Сега клип, така че... Чао. Да. Сега се бъдем. Да. Той ще бъде каза цяло клипа, така че... Не, сега. Сега ще приключа. Че само да изляза на терасата. Оп. И хора не живее в село. Да знаете хора. Той ще бъде каза цяло. Така че... Чао.